припомняй. Още ме боли. Ще си спомняме, Тюркян. Ще знаем какво сме преживели, за да оценим по достоинство настоящите дни. И двамата сме тук по настояване на майка ми. Нали? По настояване ли? Казахте го, сякаш сте дошли тук на сила. Ако е така, то тогава аз... Това не си го гледала. Извинете, казах го просто така. Важно е какво казвате, господин Сомер. Защото от това зависи какво ще се случи. Това беше едва първи епизод, когато се запознаваха. Важно е какво казвате, господин Сомер. Защото от това зависи какво ще се случи. Точно така! След седмица можеше да имаме годишнина от сватбата. Ние ще имаме годишнина. Дори може да направим двоен празник. Така ли? Да, ти, аз и бракът на татко Садък. Сомер, ти подиграваш ли се с мен? Няма да позволим този брак да се осъществи. Къркян, защо е този гняв и този инат? Минаха 6 години. Баща ти спази траура. Ти сама каза, че той много трудно се е върнал към живота. Много му се събра. Но животът все пак продължава. А ако наистина обичате баща си, няма да го обричате на самота. Той не е сам. Баща ми не е сам. Той има дъщери, има внуци, сестра, брат. Не е същото. Вие го възприемате само като баща. Не искате да обича и да бъде обичан като човек. Не е честно. Баща ми ли те изпрати тук? Не, разбира се. Но ми е много мъчно за вас. Да, вие като сестри очаквате разбиране, но... Тя го почна вече. Има нужда от разбиране. Това ти обяснявам. Ако искаш да направиш нещо за мен, убеди се на старите адвокати от фирмата да ми помогнат за наследството на къщата. Тюркян. Сомер, ако баща ми се ожени за Мюшгян, ще продам къщата. Аз ти казах, че ще го направи. Тя тъс отскачена.